Здравейте, здравейте! Ура! В днешното видео пак ще играем в Roblox. Чакайте малко, че да го направя нормално, така че... Чакайте малко, сега на моята любима игричка пак. Дет се казва... Есенсор, да. Есенсор, да. Направо много ще направя. Направо ще ги пукна. Направо да стигне. Хора, направо викам. Ще се играм направо. Да става за както ми го робя. Зареди, като тока зареди вече, ще правя чуто вече. Казареди. Първо игра, после гледане. Не, това ми да, ще гледам. Не, казах Бико. Пак да ще играм, казах и... Искам да ми видите видеото как качих, чуйте го. И пак ще играм на Roblox. Roblox викам. Пак ще играм. Да викам направо. Ще играм. Чакайте малко. Светло, она отказывала включать. Добре. Какво е това? Всем привет, сегодня я вам напишу, сломать сама да изчезваш. Добре. Не вика, че ще правим видеоклип. Стега доктор. Това се гради. Ой, къде? Опа! Чакай, че го гасих. Чакай, че тази ме бъде. Добре. Like. Ojo, falta solo uno. Which? The book with the floor. Добре. Това вече аз представям музика по-трудно. Аз го майкнах. Ама аз го майкнах.
Berarti kok aku udah jasa like no. Oh, S-O. O-S-O. Wah, sekali. One. One. Tukar. Two is clear. One. Cut. One. Awesome. 7, 6, 8, 7, 2, 1. Bravo!